И здравейте хора, съм Мистер Хард ТВ. Днес ще снимаме клип на Майнкрафт. Така ще направим един сервер, в който няма да има читове. YouTube Survival Options Seed Добре. Create new server. World, не сервер. Съжалявам, че вчера не можах да кача видео. Ще ви се реванширам днеска, ще кача две. Поне ще се опитам да. Просто вчера бях в Плевен. И се върнах към... Ние тръгнахме 10:30 и се върнахме 5:10 някъде и смисъл аз просто излязох. Така, знаете ми скина. Малко мане зареди. Прави се. Вижте за този бъг. Компа ми не е много силен. Съжалявам, че не играя на новата версия, просто пак повтарям, компютъра ми не е от най-силните той. Значи защо не е силен, той е за работа. Спрем малко дърво. Следващия клип може да е на... Пак ще бъде Майнкрафт, обаче или Egwars или Skywars ще играя. Защото доста време не съм играл. Сега леко разцъках 1:12, обаче страшно много ми цепеше хора. И пишете в коментарите какво искате да играя. Стара версия на Майнкрафт и да не ми забива, отколкото да играя нова и страшно много да цепе. Изберете си едно от. За мен е по-добре сега да играя 1:7. Да, страшно стара е 1:7, но тя ми върви най-хубаво. Също, аз мога да играя и 1:8 също и... Път до 1:9 ми вървят супер нататъка. Не знам защо сега в момента играя на 1:7. Може да играя на 1:9, ама нищо. Не на 1:7, а на 1:7.2. Съм не съм толкова чак. Между другото, видях на 1:12 много яки неща. Да, тя се стара, обаче аз за първи път я видях. Бомблока. Имаше цветни легла. Всякакви такива нови купове, които аз ако почна да играя на новата версия, ще бъда се едно, че почна наново да играя Майнкрафт, защото тези неща, поне новите, не ги знам как се правят. И май ще трябва да си купувам книга, защото аз в принцип от книги не чета за Майнкрафт, аз си го правя с опит. Ама явно няма да е така. Там трябва да гледам някакви клипове. Да кажем на Пресли, на Вената, Шалахекс. Пишете в коментарите дали искате да има пакта, защото аз много искам. Защото още има пакта, обаче няма пакта с сервер. Чекай само да видя на Options, че се сети на Normal. Окей. Кокошка, сори, ама... какво ще се занимавам? Сега се намеря... боже, и подявам. Се намеря някъде, където да живея. Къде? Добре, къде да намеря са някъде да става нещо като дука или...
идеално. Идеално е тук, вече е идеално. Много трева е. Да, тази поредица ще правя, смисъл, ще е друга. Благодарение на Матусо и Нечи, защото той ме посъветва. Добре. Ако как почна да бъгва вече от сега. Трябва да се взема нов компютър. На парайок. Не, тук как ще стане. Ще сложа блок тук. Е така. Оф. Колко блока е вътре? Тук е 2. Имам един блок навътре. Добре, сега ще направя крафтинг тейбъл. Ще кажа enchanting table. Аз го познавам като workbench. Защото така се вижда просто от отдавна. Ще направим една кирка. Въпреки че не съм играл доста време, помня ръцете. Значи мисля да го спра това на пауза. Защото не искам да гледате как копая. Добре, сега се връща. И така, хора, върнах се. Това ще бъде, мисля да го дигна един блок нагоре, да е по-яко. За да мога да се скача. Мисля да направя сервер, който да е 24 часа свободен. Ще бъде за оцелявания и такива глупости. Обаче ще видя смисъл. Все пак ще има по така 2 лева на седмица. Защото това все пак не съм някакъв милионер тук, да. Направо не знам какво да правя вече. Ще го направя. Ето така директно. Намалявам. Ето така. Добре, супер трябва да е вече. Сега ще направим инструменти от Cobblestone. Лопата, не тук. Лопата и брадва. И един меч. Също. Меч, как се правеше меч? Така. Добре. Направим една печка. Ще покопая малко в мината и това мисля да бъде. Правим печка. Ето тук. Ще взема workbench-а. Добре. Трябва ми храна. Аз хептен забравих за храната. Но тук наоколо май няма храна. Добре, там има черна дърва. Ето. Добре, ще го направя пак. Така. Там май виждам пасета.